вече познат, може би, многоизмерен начин на мислене. Как се отразява това на нашата индивидуална личност? Тоест, ако се приемем като част от Вселената, Пример. С безкрайно много животи, обаче фокусирани върху един. Нашето съзнание работи като фенерче, като лъч. То не може да бъде на две места едновременно. То не може да обхваща всичко цяло. То работи последователно. И затова ние не можем да мислим абстрактно. Не можем да преживяваме абстрактни неща. Ние може да имаме абстрактни усещания, може да имаме феноменални чувства, прозрения, знание. Знаем, че някъде дълбоко, нали, има нещо повече, но не можем да го обмислим това нещо. Не можем да го осмислим, защото просто инструмента ни, който е съзнанието, няма този обхват да го направи. Нашето съзнание, то е като физиката и квантовата физика. Едната е линейна, последователно, логично, другата е, нали, обратното. Да. Квантовото мислене и физика означава, че една и съща частица може да бъде в безброй състояния, времена и пространства едновременно. Това не са много частици, които бързо седят. Това е една и съща. Но съзнанието няма как да го разбере това нещо. То си го представя последователно. Първа тук, после е там, първа червена, после е бяла и така нататък. Така че нашето съзнание не може да борави с абстракта. То може да борави само с мислими неща и форми. Защото когато той е изправено пред задача, която не може да изпълни, то се стресира и тогава развива проблеми. Например, ако задача, която не може да изпълни нашето съзнание, си представи нищо. Или да си представи какво има след края на Вселената. Или такива абстрактни неща. Ако трябва да си представи чаша, триъгълник, квадрат, то го прави много лесно. Защото има ограничения, защото има предели. Да. И затова наричаме нещата определения, т.е. предели. Без определение не може да работи съзнанието. Когато не може да се справи с една задача, то се стресира. И става проблематично. Интересно ми е